скъпи приятели, да покажем с цялата си любов кукерите от село Чарган. Ръководител на групата е Неделчо Стоянов. Групата се състои от 45 участника. Читалището в Черпати има изградени традиции в организацията и провеждането на кукерските празници. Кукерските празници се провеждат между сирни и местни заговести месец февруари, когато започва пропущането на природата. Кукерската група е участвала в много международни фестивали, печелила е много награди и представя кукерската група на село Чарган. Община Турция, област Ямбол. Oh!